Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Сие грешните и смирените, нека сега усърдно се притечем към Богородица и паднем пред нея, като в покаяние из дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързай загиваме от множество прегрешения. Не връщай ръбите си празни, защото Тебе за едничка надежда имаме. Преобразил ся си на горе, Христе Боже, показави учеников Твоим славу свою, якоже можако, да воссияет нам грешним, светлой присносущним, молитвами Богородици, светодавче слава Тебе. Няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстояла да се моли за нас, кой би ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш и затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, Святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. За да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие, Господа Бога да помолим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пред радост и благоговение да изслушаме Светото Евангелие. мир на всички. И Духови Твоему. Ще се чете и Светото Евангелие според свети евангелист Йоан Богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Иисус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята
и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Умилните сълзи на всички, които са в неволя, ето защо, за да не ни устрашиш със своя вид, ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки, ето ти оздравя, не дей греши вече. И с кълчица си направил здрави очите на слепия и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, услаждаш соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Ти сам човеколюбиви царю, който си ни дал да се облечем в снежно-бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни и чрез вкусването и поръсването с тази вода, Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети и благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни недъзи чрез милостта си. По молитвите на Всепречистата Владичица наша, Богородица и Приснодева Мария, с силата на честния и животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк претече кръстител Йоан, на светите славни сехвални апостоли, на преподобните богоносни наши отци, велики иерарси и вселенски учители Василий Велики и Григорий Богослов, Йоан Златоуст, на светите наши отци Атанасий и Кирил, патриарси Александрийски, Спиридон Тримитунски, Николай Мирикийски чудотворци, на светите наши отци Методий и Кирил, учители славянски, и Климент архиепископ Охридски, на светия равноапостолен цар Борис, на светите славни великомъченци, Георгий Победоносец и Димитрий Мироточиви, на светите добропобедни мъченици, на преподобния и богоносен наш отец Йоан Пъстоножител, Рилски чудотворец, на светите и праведни богоци Йоаким и Ана, на светите славни и чудотворци безсребреници Козма и Дамян, Кир Йоан, Пантелеймон и Ермолай, Самсон и Дионит, Муки и Аникита Талалей и Трифон, и на светия мъченик и архидиакон Евпъл и светата мъченица Сузана Девица, чиято памет празнуваме днес, и на всички Твои светии. Спаси, Господи, помилуй светейшия наш синод и всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина, и ги запази по Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, светейши Отец наш Даниил, митрополит Софийски и патриарх български. Спаси, Господи, помилуй благочестивия и православен наш народ, правителството, воинството ни, общинската управа и местните власти, и ги запази по Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тук с нас, се молят, всички, които празнуват този свят празник, и ги запази по Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилуй православните християни, жителите на този град, епархията, страната ни и целият Твой свят, и ги запази по Твоята закрила в мир. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, ония, които са тука, които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцелението, Христе Боже наш, затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и през светия, благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков.
пред Господа. Охраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твоем победи, православному българскому народу, да съпротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Господи, да се помоли. Господи, помилуй. Човеколюбиви Владико, Господи Исусе Христе Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни с милостиво око на нас, Твоите раби, и послушай гласа на нашето моление, което Ти принасяме с вяра, понеже сам Ти си казал: всичко каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено. И още: искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, ако и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим: не се гневи много на нас, нито спомни нашите беззакония, но като добросърдечен дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите раби, с благодата и щедростите си. Чуй молитвата и удовлетвори просбата на тези Твои раби, Михаил Златанов и всички негови поспешници в общинската управа и всички жители и гости на град Земен и общината. Избави ги, Господи, от техните видими и невидими врагове и изпълни всичките им просби и добри желания, полезни за спасението им, защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме. Прости всичките ни умишлени и неволни грехове. Нека Ти бъдат благоприятни молбите и милостините ни пред Твоето владичество. Закриля ни от всяка беда и напаст, скръб и нужда, да прекараме тих и спокоен живот, защото Ти си Бог на милостта. В Тебе е всичката ни надежда и ние Те прославяме. С Твой безначален Отец и с пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Святейший Владико, благослови. Христос, истинският Бог наш, който благоволи да се кръсти в река Йордан от свети Йоан Кръстител и да се преобрази в слава на планината Вор пред своите свети ученици и апостоли, и който възкръсна от мъртвите по молитвите на своята пречиста, пренепорочна свята майка, с силата на честния и животворящ кръст по застъпничеството на честните безплътни небесни сили, по молитвите на честния славен пророк, претече и кръстител Йоан, на светите славни и сехвални апостоли, на светите славни и добропобедни мъченици, на преподобните и богоносни наши отци, на светите равноапостолни славянобългарски просветители Кирил и Методий, на светия благоверен цар Борис, на светия наш отец Климент, архиепископ Охридски чудотворец, на преподобния и богоносен наш отец Йоан Пустиножител, Рилски чудотворец, на светите и праведни богоотци Йоаким и Ана, и на светия мъченик и архидиакон Евпъл и светата мъченица Сузана Девица, чиято памет празнуваме днес, и на всички светии. Да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. По молитвите на светейшия наш Владика Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас.
Уважаеми господин Златанов, кмет на община Земен, уважаеми народни представители, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми кметове на населени места, уважаеми общински съветници, уважаеми жители и гости на град и община Земен, обични в Господа братя и сестри, сърдечно ви поздравяваме по случай вашият празник 50 години от обявяването на Земен за град и ви се радваме в тази годишнина. Разбира се, когато се разраства населеното място, когато се увеличават жителите и се благоустроява то, това е повод и за радост, и за удовлетворение, за надежда, за перспективи на човеците, които живеят там. Разбира се, в историята на всяко едно населено място, включително и град Земен, има и възход, има и години, и не толкова благоприятни години, години на трудности, кризи, но днешното време особено красноречиво ни говори, че за благоустрояването и за благоденствието на градовете и селата ни, освен чисто икономическите, демографските, социалните, културните фактори, много важен фактор е и духовният фактор. Господ Исус Христос ни казва, че нечистият човек, дори на чисто място да е, пак ще греши. И в този смисъл, дори в най-благоустроеният град, ако там се заселят и живеят хора себични, те и тези прекрасни условия така ще ги извъртят за своя полза и малко по малко, ако не се въздържат от тази себичност и грехове, това ще овладее човеците и този град от това населено място от едно благоустроено, хубаво място ще се превърне в един ад, където човеците живеят според римската максима човек за човека е вълк. Затова историята на Земен е показала, че е имало време, когато в градчето хората са мислили и са милеели за православната ни вяра и свидетелство за това са многобройните манастирчета, особено Земенския манастир, който е тук в града. И ако помислим от това време, Втората българска държава, дали се е запазило нещо друго, не само в района, за цялата територия на страната ни, да се запазила някоя кръчма, някоя жилищна сграда или някоя друга постройка. Но това, което е останало днес, е повод и за народна и национална радост и самочувствие за това, че нашите предци са били достойни православни християни, достойни българи и са ни оставили нещо ценно, трайно, което да говори какви са нашите корени. И нека имаме предвид и тези думи от Свещеното писание, които Господ казва: напразно се трудят строителите. Ако Господ не съзида къщата, напразно се трудят строителите. И ако и ние можем да се трудим много за благоустрояването на града, но ако човеците живеят в раздори, ако предпочитат да се карат, да се крадат,
да си пакостят, може ли да има благоденствие в което и да е населено място? Никакъв случай. Затова, нека празнувайки на днешния ден, да си спомним да се върнем към корените и към вярата на нашите предци. Да извадим злените от душите си, да се потрудим, да благоустроим нашия душевен дом. И тогава, когато в душите вместо отчаяние се утвърждава вярата и надеждата в Бога, когато вместо завистта се живее и се утвърждаваме в радостта от общуването с хората и благоразположението към тях, молитвата за чуждия успех, тогава, когато вместо себечността и злените ни живее милосърдието в душите ни, тогава ще настъпи и благоденствие и в макар бедните ни села, и макар материално не толкова благоустроената ни държава, но когато в душите е рай, този рай ще се пренесе и в взаимоотношенията ни, и в всичко около нас, брати и сестри. Честит и благословен празник! Божието благословение да бъде върху всички вас. Амин. Него на многая лета. Православному българскому народу, правителствующему синклиту и воинство, градоначалнику, граду сему, всем здесь присутствующих и молящихся с нами, и сохрани их на многое лето. Праздник сей, многое лето. Благословен празник за много и благословени години на всички! Ja.